Александър Иванов е това. Той е съосновател на МОГА, младежка организация на глухите активисти. Те работят за създаването на ефективни обучителни програми за овластяване на глухата общност. Ашод, с когото влязохме в диалог, за тези от вас, които може би не го познават, е основател и изпълнителен директор на фондация «Заслушай се», която се занимава с застъпничество, менторство за прилагане на ефективни политики за пълноценно включване на глухите хора в България. Като едно от най-сериозните им постижения до тук е успеха да създадат, т.е. да подпомогнат институциите да създадат и да приемат закон за българския жестов език. Оставям ви да се заслушате. Извинявайте, пропуснах. Аз ползвам жестов език. Вие не владеете жестов език и в момента включвам преводаческата услуга за вас. Аз съм Александър Иванов и Ашод Дерандонян. Както виждате, аз съм носител на жестов език. Ашод превежда с глас, за да може да ме разберат какво казвам. Нека сега да споделим какво е да бъдеш глух в България. Защо използваме думата глух? Не е ли по-добре да използваме по-политически коректна дума като хора с увреден слух? Нека да ви дам пример. Както виждате, граждани с увреден слух за нас има негативен оттенък, защото самата дума увреден носи увреждане в смисъла си. Тук като в думата глух няма нищо негативно. Просто обаче чуващи хора използват думата глух. Абе ти глух ли си? И затова поради тази причина глухите хора не се чувстват комфортно да я използват тази дума. Както виждате, преди малко бяхте без превод. Вие се замислихте, какво ли казва той? Примерно в началото едни родители виждат, че тяхното дете има нещо нередно. Може би има слухова загуба, не са сигурни. И тогава го водят при специалист уши, нос, гърло. И веднага виждат, че да, има определено слухова загуба. Естествено, в този един момент родителите страдат, измъчват се. Какво ли да бъде решението? Трябва да бъде поправено, да стане чуващо, чрез слухов апарат, кохлеарен имплант, за да може. Защо? Защото това е глухо бебе. Това е решението. Примерно, представете си едно семейство, в което има едни родители, които се опитват да обучат своето глухо дете как да произнася думите, думи на словесен език. Обаче се вижда, че за един месец му отнема да научи една дума и отнема много време да научи един определен набор от думи. Просто защото детето е глухо. В училище глух ученик, той е сам, всичките останали ученици са чуващи. Той е глух. Как тогава ще се случи, как ще се случи тогава приобщаването му в клас? Мислите, че се слухва апарат с кохлеарния план. Това обаче не става така, защото слуховия апарат и кохлеарния план не замесват нормалното човешко ухо. И обикновено какво се случва? Глухият ученик обикновено преписва записките от своя чуващ ученик, който седи до него. Но това не е пълен достъп до информация. И учителя какво казва? Еми, това просто е глух ученик. В специалните училища за глухи, за съжаление, глухите учителите не преподават чрез жестов език. Тогава каква е разликата между специално и общо образователно училище?
това, което ги обединява и двете, че всички ученици са всъщност глухи в случая. Това са просто глухи ученици. Отиват на работа глухи хора на интервю за работа. Сядат, чакат пред офиса да им дойде реда за интервю. Когато се появява този, който ще ги интервюира, вижда, че става дума за глух човек. И той обаче, като го вижда, излиза и съответно и тогава се появява друг служител на фирмата, който е специалист по човешки ресурси и казва: съжалявам, ви няма да можете да работите тук, просто защото този човек е глух. Също така, когато примерно глух човек има здравословен проблем и се случва една лекарска грешка, просто защото пациентът е глух. Отиваме в институция и няма значение коя държавна институция, искаме да влезем в уеб страницата на дадена институция, искаме да се обадим по телефон. Предложен е обаче телефонен номер, стационарен телефонен номер. Как да се свържим? Еми просто гражданинът е глух. Няма как да има друго решение. Телевизията, субтитри, превод, няма пълноценен достъп през цялото време. Защо? Просто защото зрителят е глух. Както виждате, има немалко проблеми и както и също така и в Украина това, което се случва, представете си, ако глух човек там живее сам в едно жилище и пускат сирени в този един момент за евакуация, какво се случва? Глухия човек спи спокойно, защото той е глух беженец. Той няма как да разбере какво се случва. Затова ние, глухите хора, не виждаме себе си като проблем. Ние общуваме пълноценно чрез нашия език. Това е жестовия език. Това е нашия свят, пред който ние се преживяваме своите съдби. Това е нашето право като глухи хора. И най-важното, трябва да се уважи нашето езиково право на жестов език. Ние, двамата с Ашод, сме участвали в процеса на признаването на закона за български жестов език. Факт е вече. От 21 януари 2021 година вече има закон за български жестов език. Открехна се врата. Но предстои ни дълъг процес. Една неравна битка. Както по-рано ви споменах, има различни ситуации, в които ние срещаме предизвикателства. Откъде идват тези предизвикателства? Най-вече от отношението. Отношението е най-големият сериозен проблем. Не е увреждането в глухите хора, а увреждането е всъщност отношението на чуващото общество към глухите хора. Така че ни чака дълга борба. Жестовият език не е език, който се е появил заради глухите хора. Жестовият език се появява благодарение на глухите хора. Това е езикът на глухите хора. И трябва да се знае, че жестовият език е за всички, нас. И жестовият език осигурява възможност за езиково многообразие. Всички ние, чуващи и глухи, можем да учим жестов език и да живеем чрез него. Това е, което искам да споделя от мен. Благодаря за вашето внимание. Искам само да добавя, според културата на глухите хора, когато ръкопляскаме, не ръкопляскаме с ръце, както вие чуващите, а повдигаме ръце по този начин. Благодаря ви. Благодаря ви. Всичко добро.